дясното кръче. А с тази... Лявата. А с лявата ръка... Напред ще Да. Ще аз раздвижа хейтите и ще се завъртя. Хайде кръчетата. Да. Той е лявото. Да. А с лявото кръче напред ще го подам. Ще го раздвижа хейтите и ще се завъртя. Браво. И после? Аз ще кръча. Кое е дясното? Да. А с дясното кръче напред ще го подам. Ще го раздвижа хейтите и ще се завъртя. И сега за буги? Да. Как беше? Буги, и така. Буги, окей. Как пляскаше? Хайде, аз не знам хубаво. Ами че изпясате. Ой, тя е с ръцете. Тази я ръка. Дясната. Аз дясната ръка напред ще я подам. Ще я раздвижа хейтайте и... И ще се завърти. Не тая е тя. Буги, как пляскаше буги, окей? Какво беше? И тя е за ръце. Това за гимнастика ли е сутрин? Разбрах. Първо коя е ръка? Тази. Тази е дясната. Да. А пък другата е лявата. Да. Хайде. А с лявата ръка напред ще я подам. Ще я раздвижа хейтайте и... И какво друго? Я раздвижа хейтайте. Я направи една така, завърти се сега. Има за... И като се въртеше и как пляскаше буги, окей. Хайде. Добре, хайде, срам те, ела да те цъм там. Не ме е срам. Да, бе, е срам много. Малко.